Здравейте, хора! Днеска ще отваряме лабубата. Ето ги вече ни лабубата, което ще отваряме. Първо ще отворим това лабубо. После ще отворим комплекта. Нека да отворим тази кутийка. Имаме едно пластилинче, което е супер яко, ако го виждате. Имаме и едно секретно пакетче. Ще го отворим накрая на видеото. Добре, нека. И имаме една главичка секретна на лабубо, ако я виждате. И също имаме една картинка на лабубо. Excited макарон. Имаме и 3 картички, които са супер яки. Имаме 2. Имаме пак 2. И пак 2. Така, свършихме с нашето гледане на кутийка. Сега време е да видим комплекта. Нека да го отворя. Знам, че повечето време го отварях, но така че ето го. Ето си фигурки. Имаме жълто лабубо, което мяза много на Пикачу. Слагаме го ето тук. Имаме и още едно, което то пък е просто синьо. Ето го слагаме. То падна, ама нищо. Имаме и едно розово май влюбено. Имаме и още две, които са. Имаме едно бяло с люлаво и едно червено, което мяза на дяволче. Имаме и едно клипче, което и то е секретно. Ще го отворим на него на края на видеото. Като края на видеото почти дойде, но първо нека да подредим фигурките, както си бяха. А не, това беше тук, това тук и това тук. Ето как са фигурките. Време за пакетчетата. Нека да отворим това по-голямо. Готово. И отваряме. Сиво е и е голямо. Ама това е от комплекта. Същото е. Това е липсващото. Значи, нека да видим какво ни си е паднало тук. Дано да е нещо яко. Зелено е, вижте, бла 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 бла. И това беше от мен. Чао, хора!